Добър вечер! Добре дошли в най-хубавото място на Бургас или едно от най-хубавите. Настройте си фантазомерите и се пригответе за една чудесна, фантастична вечер. От край време знаем, че морето ражда митове за възникващи цивилизации. Подпомага обмена на култури, предава очарование на нашите срещи и раздели, а пък тези, които живеят край морето, имат наистина неограничен простор за своето въображение. Съвсем не е случайно, че един от най-значимите български писатели, пък и бургазли, Антон Дончев, е започнал в своите младежки години да пише най-напред научно-фантастични разкази, а пък и винаги е мечтал за своя голям фантастичен роман. Това той сам неколкократно подчертава в интервютата, които дава. Тук е минало и детството на Гоп Мелконян, един много нестандартен човек, писател, всички го познавате. Дългогодишен редактор на вестник Орбита и популяризатор на науката, той ни остави книги с прекрасни доказателства за силата на фантазията, за чувствителността на въображението, както и за неговата роля в решаване на реалните човешки земни проблеми. Как стои въпросът с техните последователи? В нашия град днес съществува секция литература към Дружеството на българските фантасти, която развива този тип творчество с ентусиазъм и умение. Доказателство за това са многобройните награди на нейните членове не само от регионални, но и от национални и международни конкурси. Тази вечер ще ви представим местни автори, но и някои важни за любителите на фантастиката автори, родени в Бургас. Сега искам да помоля Мануил Арнаудов да каже малко повече за тази вечер и за авторите. Ценка Бакърджиева, понеже единствената дама. Георги Христов, Янки Чолаков, Валентин Дилов, същото. Имаме двама от изпълнителите, Атанас Стоянов и Светлана Стоянова. Не виждам, ако съм изтървал някой, да стане и да си каже. Тази година се навършват 110 години от рождението на Светослав Минков. Не знам дали на всички това име ви говори достатъчно, но само ще кажа, че той е един от основоположниците на българската фантастична литература. Също така един много интересен автор. Още съвсем млад, този европейски възпитаник с критично око създава както едни от най-добрите образци на нашата урбанистична проза, така и народната сатира. Няколко думи за това събитие, толкова важно за родния фендъм, Георги Христов. Един текст на Янчо Чолаков, който за съжаление все още не е отпечатан, но разбира се това е само отказ, тъй като монографията, която Чолаков подготви, всъщност е сериозно изследване. И така. Деформация на личността, трансформираната реалност. Светослав Минков. Той е универсален, но не е особено популярен. Поне не е извън интелектуалните среди. За разлика от някои представители на витаминозната проза, с която се шегува не без сарказъм. Литературната критика избягва да се занимава с неговия ранен писателски период. Да се изследват първите разкази на Светослав Минков означава да се потърсят неговите авторски начала. Сега излизам от ролята на водещ и влизам в ролята на четец. Превъплощавам се в Атанас Славов, защото ще ви прочета един негов текст. Похожденията на мъртъвците. За да явайте дъх става дума за вампири. Приветствам всички избрани и поканени на моя 1000-ден рожден ден. Знаете, че празнувам не човешкия си ден на раждане, а денят, на който последният от меровингите ми дари ритуалното си ухапване и ме направи това, което съм. Тук виждам неколцина от живите съратници от тези времена. Те днес също като мен споделят грижата за този свят, защото, както казваше онова лудо френско момиче, кой, ако не аз, и кога, ако не сега. Да. Ще чуете нещо средно между космическа поезия и хайко.
Валентин Иванов. Български астроном, работещ в Европейската южна обсерватория, който заедно с Рей Джаявахардана е сред пионерите в изследването на планемосите. Това са особен вид екзопланети. Така, Валентин Иванов е също така автор на научна фантастика, както вече казах, и той е роден в Бургас, един от родоначалниците на жанра ухрония. Само преди 2 дни той беше в Бургас и ако беше останал, щеше сам да си прочете своите стихове, но за съжаление много важна астрономическа конференция го отведе някъде да е в Мюнхен, така че сега ще поканя Светлана Стоянова. Време за любов, както си цъфтят пролет на Марс. 7 огъня в небето, кратка зима на планета в Плеядите. Водороден атом пълзи по магнитната линия в пъста на Босарт. Алена пустиня. Над Европа изгрява голямото червено петно. Знамето не помръдва, безветрие, стъпки в регулите, посветено на Нил Армстронг. Небесни водовъртежи се целуват с блъсък на галактики. Плосководно камъче весело скача по вълни от метан. Краят на вечността не настъпва за атом, падаш в черна дупка. Ухани на цветя в Андромеда, обмен на разуми. Тази есенна вечер листата падат на 5 персека от нас. Персека. Цвят на кокиче в хидропонна градина. Пролет настъпва на Ерос. Наближаваме облаците на Магелан, докладва капитанът Хлебарка. Валентин Иванов. А сега ще присъствате на една премиера. Премиера не на книга, а на клип за текст на Янчо Чолаков. Един видеоклип, който е направен по неговата книга "Историята на самотния редник". Него го аплодирайте, а гледайте на екрана. Пратът на слънчевия часовник още не бе хвърлял сянката си, когато го събудиха. Нощта на къната вече се разсейваше. Редника изруга преданите на кодекса. Пак се започваше. Проклето лазене. Възправи се, надя на монолитния си панцир, обул корозиралите си гащи, тори проветрилата бойна каска, сложи началника, спусна забралото на дупчици и калайния затилък, хлопна на бузниците и, въоръжен с откъснат лъч от слънчевия диск, Светия пестник тръгна да се труди, за да оцелее през още един от дните в този век на ръждата. Най-ранобудните тъкмо бяха подхванали славна утрена касапница. Още от сега личеше обаче, че се задава мараня, в която стоманените войници щяха да се пържат до припадък. От околности на къщата със статуите вече бяха дотърчали хибридните грифонически кучета, а гарваните маршари кръжаха високо в пастелната ултрамаринена глъб. Обзет от поход за сеч, редника отиде да си пъхне гагата в месомелачката, разразила се като някакъв пандемониум. Мимоходом, мярна всеобщия самодържец и цар на царете, съпровождан неотлъчно от винаги верниците телохранители Клатан и Онани, които в момента работиха пъргаво и почти възпитано с пръсточопалките и лакото трошачките си. В ногтите си и гидоносецът стискаше изкопания си от дълбоко холосидерит, остър меч, изкован от метеоритно желязо, а войскарите, които го следваха, носеха стилизирани камбановидни брони и холоценови кераси от закалена стомана.
Жертвите свършваха като изпети молитви. Напъваха се да разкъсат спонтанно мрежата на агонията, да целунат още един път живата действителност по челото, но се оказваше, че целуват смъртта право по абаносовия дирник и това горко ги разочароваше. Адвокатите са едни големи фантасти. Представете ли си какви фантасмагори измислят само да докарат нещата до там, докъдето искат самите те да ги докарат. Сега е време да ви представя един адвокат-фантаст. Антон Фотев. Разпятие. Памет на всяка погубена войнишка душа. Момчета, чий пръст натиска спусъка? Божият, дяволският или вашият? Разпятие. Колко е тежък верникът на снайпера. Спирам дъха си, за да го удържа неподвижен. Мишената се подава извън и зад разрушена къща и тръгва по поломения мост. Момчета, чий пръст натиска спусъка? Божия, дяволския или вашият собствен? Искам да поздравя Бургас за това събитие, че така отчете фантастиката като нещо важно, нещо без което не може. Урок по астрономия. В едно измерен свят не съм живял. В двуизмерния е много скучно. Двуизмерния е много тясно. В триизмерния съм ял и спал. И всъщност аз в него съм пораснал. Четвърто измерение е глупавото време с хиляди особени явления. Там имат някакви пространствени проблеми и някакви обратни поколения. Благословен да бъде Господ Бог, че конструирал черно-бели дупки и временно пространствения скок. В космоса без тях е много скучно. Напъхваш се в черна дупка, а излизаш бяла и срещаш в нея своя антикойник. Пломбирания зъб е вместо вдясно вляво, Джокондата е смутра на разбойник. Говорят имало анихилация и в антисвят да влезеш е опасно. Но аз си имам друга информация и всичко ми е много антиясно. Там нашите закони са объркани и даже времето тече обратно. И ставаш чист преди да се изтъркаш и ставаш гладък вместо да брадясваш. Излюбила се от яйце вселената, но кой го е измътил е загадка. Дали е било врете под съмнение, дали е запъртък е вероятно. В едноизмерен свят не съм живял, в двуизмерния е много скучно. В триизмерния съм пил и пял и в него ще умра благополучно. Но ще попитам баба гравитация, къде е краят на вселената?
центърът е много ясен. Използвайте за център мене. Сега още един писател-фантаст, но няма да чете чуждо произведение, а собствено, Георги Христов. Словото. Тази сутрин нещо не се чувствах добре. Надигнах се с нежелание от постелята и не можах да се оттърся от предусета за предстоящо лошо събитие. А уж нямаше причини. Не съм се разборял, семейството, слава Богу, бе повече от добре, а и няма как да бъде в напълно отрегулираното ни общество. Замислих се, да не би да е нещо в службата, но не. Днес бе мой ред да се грижа за подрастващите. Обичах да наглеждам и уча децата, дума да няма. Това не можеше в никой случай да е причина за главоболение. И тогава се сетих, защо тегне в мен неприязан към иначе прекрасното утро. С нощи господин Църцъров се кълнеше на събранието, че е видял Мадоната с младенеца, онзи, който е дошъл да изкупи всичките им грехове. Мярнах жена си и извиках да не ме чака за вечеря, след което влязах в кухнята на апартамента, седнах и зачаках. Здрача се превърна в мрак, когато денес бавно си отиде. Тъкмо се чудех дали не се хабя на празно, когато, о Боже, прави и всемогъщи, тя наистина влезе през вратата. И рече Бог, да бъде светлина, и така стана, и видя Бог, че светлината е добро, и раздели от тъмнината и я нарече ден. Зашепнах вълшебните слова, но веднага мъкнах, защото тя запали светлината и докато се пулех към нея и младенеца, онзи, който ще изкупи всичките им грехове, тя изпищя. Плъх! Благодаря. Сега искам отново да поканя Веси Фотева, защото тя ще ни представи един отказ от книгата на Вальо Дилов. Инспекторът потрепера отново. Следата от фиолетовото кълбо проряза тревата и се проточи зад хоризонта, като попътно подпали храстите пред нас. Закъсняло изрева хидравликата на последния оцелял театрален робот и стопанинът се пресели в небитието. В далечината оплашено изквича невинен носорог, вероятно сритъм от разярения омни. Небесният купол се раздра с гръмотевичен шум и оттам с протяжен вой, описвайки невероятни фигури, изпадна малка командирска совалка. Звекна вратата на шлюза и совалката затрепери. Следващия момент хвърчилото с претоварени до краен предел двигателя рязко набра височина или по-скоро подскочи, изпълнявайки някаква немислима фигура от висшия пилотаж. Коланите на креслото попречиха на тялото ми да изпълни същата фигура, но не и на съдържанието на стомаха ми, което грациозно изфръкна подопирателна на въпросната фигура. Хипноинформерът успокоително и монотонно заговори, а на екрана пред мен бавно се засмениха пастелени фигури. Завеса, мамка му! Завеса, мамка му! Това е историята на магъсника Стария замък. Точно през 9 царства 10, през 9 планини и 9 морета, живял 9 столетия, един самотен стар магиосник. Със 7 ключа от 7 стаи, отключвал 7 страшни тайни. Какво да прави с тях не знаел, с тях не знаел. В празния замък нощем в кулата мислел, подреждал звездите златна мозайка, а звездите падали много тихо върху тъжни
белия фон на протритата мантия, измислил гора с баби яги, сам сътворил спяща красавица, но нямало принц и нямал право магьосникът да целува прекрасното. 3 пъти казвал вълшебните думи, 3 пъти плюел през лявото рамо, печелил по 3 и по 3 пъти губел, защото веднъж умирал само. Янчо Чолаков отново. Отказ от роман, който още не е издаден. Господ няма нужда от вашите молитви, нито от нечии други, подхвати безверно глава Исус. Всички се молят само за себе си, което ще рече, че не се молят нему. Но най-страшното е, че дори когато ще се молите за мен, вие пак ще се молите за себе си. Именно защото моето спасение ще бъде във ваша и на близките ви угода. Това не е по силите на невидни души, не е поръчение за ангели, а вие, дето сте оплискани от петите до челата в кръв и не ви достига любов към ближния, сте най-подходящите пратеници. Вие сте сега пръстите на Божията десница, макар че едва ли сте в състояние да си дадете сметка до край в какво всъщност участвате. Но ви повтарям и потретвам, избягвайте употребата на сила и най-вече съобразявайте. Може би да изпълните заръката ми без да текне кръв е по-важно, отколкото да спасите Божието Слово. Кой знае? Аз не. Янчо Чолаков. И приближаваме до дамата на фантастичното дружество, Ценка Бакърджиева. Неограничен кредит. Георгиева беше по Фердинандова, после свърна по Ернст Телман и на следващата дясна бряка изникна офисът. Първият етаж на стара излющена сграда, явно отдавна необитаема, се кипреше след осъвременен ремонт. Големи прозорци, почти колкото цяла стена с первази, облицовани с тъмни плочки, създаваха усещане за стабилност и просперитет. На леглото полегнала като даная под златния дъжд, разляла рубенсови форми извън еротичното бельо. Откъде ли му е познато, го чакаше неговата съпруга. О, скъпи, толкова ми изненада със златната веришка, че си взех почивен ден. Удостой ме с внимание и искам да ти отговоря със същото. Неограничен кредит на внимание. И изведнъж му проблесна. Помощ! Приятели, от името на най-големите фантазиори в Бургас и разбира се от името на техните почитатели, ви благодаря, че бяхте тук и в ролята на почитатели и слушатели. Благодарим на община Бургас, че включи фантастите в есенните литературни празници и на кмета господин Димитър Николов, който уважи и представителите на този литературен поджанр, може би трябва да го кажа, с тази прекрасна кошница с цветя. Най-важното, не забравяйте да мечтаете. Защото когато човек престане да мечтае, той просто остарява. А вие пожелавам на всички, останете колкото може по-дълго деца и фантасти.